Здравейте, разписания! Аз съм Пешо и днес ще играем малко Clash Royale, да напълним екран честа. Буквално ще изиграем една битка, но ще ви питам, какво искате? На Clan Battle честа, създани да си говорим, или с знаци от просто от Clash Royale, да, примерно Thumbs Up, Cry, не край, тъжното ли, ядосания, Angry King, Happy King, Happy King и още, нали, другите. Или да си говорим по скайпи и да си казваме, защото ние ще тролим. И сега ще направим дека и нека да започваме. Ще сложим ето така. Така. Буквално ние ще тролим с Гоблин Барел и Клоун и сигурно с World of Heavens и World of Atlantis BG. И нека да започнем една битка. Да, и по погрешка сме пуснали този дей, хора. Просто няма как да изнесем и една кула. Добре. Сега... И... рейджваме. Рейдж. Добре, набихме му много демидж. Много демидж, просто много. И по погрешка, нали, както казах. И тук става вече опасно. Добре, сега пускаме Ice Spirit и Fire Spirit, скелетъни, пускаме рейдж на колата, пускаме зап, пускаме Ice Spirit. Изнесоха ни кула. Ще ни изнесат сигурно и втората. И King Tower, не втората. Явно да. Както гледам. Дори няма да може да набараме. Добре. И почти взехме една кола, но пък разбира се това. Ако чувате кола нещо... много гаден звук. Някаква кола отзад. Тап. Някаква гудляк. И му пускаме Thumbs Up. Има 9 левел Knight и 10 левел. Найс. Сигурно минион хордите му ще са, или миниансите му ще са много голям левел. Така, Бейби Дракона му е 4. И аз мога да си направя скелета на армите 4. Тоест, то е лесно. Сега, защото си изхъби Air Defense, може, като ни заради малко елексир, ето, да направим ето така. И той пусна валкирията точно там, където не трябваше да я пуска. И това ме изкефи. Да, разбира се. Поне една кула трябва да му вземем със сигурност. Както виждате, Bone Tower се справя много добре. Но той пак тръгва с Валкари. А това на мен не ми харесва. Забравих, че има Arrows. Но пък се изхъби Arrows-ите. И може... не, той имаше Wizard. Има и Далок. Добре. Както видяхме, има и Далок.
И това не е много хубаво. Само да видя колко е часа, защото съм втора смяна. Той е спечелил Nightwitch-а! Браво на него. Честита му нова карта. Не! Много биеш. Много биеш. Батовете са ужасни. Добре. Това беше много добре. И така. Heroes never die. Така. Правим. И се молим да не ни пусне нищо особено. Да, той ни победи и пак не взехме нито една кула. Нито една. И му даваме thumbs up за Nightwitch-а. Той китаец, разбира се, че ще ни победи. И сериозно ли няма да можем да си направим Crown Chest този епизод? Добре. Сега му пускаме. Искаме само една кула. И после след това може да прави каквото. Той дали му е лагнало? Ако му е лагнало, много добре. Както гледам, не защити тази хубава. Неп. Той просто се... Не се е отказал, найс. Но пък няма за кога мойка. И му даваме thumbs up, защото ни се даде. И да, ще отворим Crown Chest-а и ще видим дали ще ни се падне епика, се моля. Добре. 461 едно голд. 2 джема, които са много хубаво. Скоро ще направя турнамент. Ice Spirit. Явно няма да е легендарна. Елитки, които ще донейтвам. Скелетани, които не ги ползвам. И рокети, които също не ги ползвам. Да видим. Добре. Аз бях Пещраля, вие бяхте моите разписания. И до скоро.